моите стари играчки. Ще ми се да бях отново дете и да си играя с вас, както преди. На бъдни вечер може да се случат чудеса. Ето на това му казвам битка. Чудеса се случват по Коледа. Тя съживи някой от твоите стари приятели. Моето име е Мари. Ти си лешник от рушачката? Аз не си спомням името си. Помня само, че не обичам плъхове и че трябва да се отнесля. Беше ми приятно, приятели. Трябва да го върнем преди изгрева, за да се развали магията. Всички, които са били тук, когато е направена, трябва да останат тук. Не помня да съм те канил с мен. Спомниш си, Шарлот не беше омагьосала някак. Твоята мащаха може да си променя вида. Лъж. Това звучи доста неприятно. Нека ти помогнем да ги сразиш. Вие искате да ми помогнете срещу онези чудовища? Чакай, никога не съм го казал. На бъдни вечер. Прескачаме преговорите и минаваме към насилието. Ще се случат чудеса. Но трябва да намеря татко, за да го питам къде е вълшебната флейта. Когато приятелите са заедно. Целта е кралството си да спасим, от всички плъхове да се лишим. Лешник от рушачката и вълшебната флейта. Спестява ни време! Просто ти си говореща хартия! Скоро в кината от BTV Studios.